Para vídeo spoilerando o post shot na Ia, dovrei să prigui, mi dai link de video. Live streaming. Sound of inner stick, slash cadre stick. E să trebuie să oprai. Să trebuie să oprai să-l mă E pici bără bă mod activat. Da, vezi, așa că e mă ocu, să-l țin pe grota. Oprai el să? Nu. Fac da, hot stop. Da, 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 ok. Să da, să mă ocu, hot stop, mă ce-i zice, mă. Orescu, ce să zvuțite, ce am să te vezi zvucă? Ot. Знам, кога ти говориш, не на? Да, бе. Чай, тоа е да ти езда с прозвук. Фол стъп. Цока! То се сто затворя. Нещо там, брат му, сестра му, не знам кой. Честен, как да се пусна Крит Лоби, не на? Я гледай стрима да я пусна да видя дали ще ме лагва. Аз като стримам, изобщо всичко ми върви окей. Май не ми върви окей, ма не знам къде да цъкне. Крейт лоби, бот. И сега? Крейт лоби цъкни, бе. Да, бе, готово. Не си цъкнал. Ей, чакай, то не е веднага, брат. От стрима не е за на секундата, не знаеш. Ааа, верно, да, чай, то има. Ти не си ми в компа, брат, да гледаш на секундата. Има някакъв девай, то нямаш право на секундата. Някакъв делей ми. Пишеш game name, Крейт лоби даваш. Да, цъкнах сега старт гейм, тя зарежда. И джойнваш, да, и даваш старт гейм. Ти имам някъде около 20 секунди делей. Да, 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 има. На носа имаш 60 секунди. От тъпо така е 60. Тъпо е в принцип, да. Ама не знам как... В цеса няма бито една секунда делай. А в принцип, ако те фанат, могат да баднат. За кое, бе? За, че нямаш делай, брат. На стрим. Е, как глупости, брат. Ако играеш на турнир, да. Ами, публик да играеш. Според мен е публик да играеш, брат. Така преебаш. Си като играеш, пук, пък ти пук. Е, мога да те стрим снайпът, да, ама... Точно. Булдога постоянно го стрим снайпът. Ми, ме зарежда половин час за отта. В началото бално зарежда винаги. По-бално зарежда. Отпреди ли, смятай? Маса съм измисля. Не, не, по принцип, за първи път като пуснеш играта и малко по-бално зарежда в началото. Те? Доста бавно ми зарежда, още ми зарежда, брат. Ехе. На тебе зарежда ли в момента? Ей, при теб ти да, зарежда.
И сега трябва да се оправи. Плеер се едно в едно, да. Сега ще се оправи след малко. Та пак спри си звуците, ти казах. Спри ги ти бе, та пак не знам как да ги спра аз. Коч причина ти си? От твоя компютър спри си линка, затвори си линка. Ама че от тук да ги чуваш? Да, от... Давна е 19-та бъраба мод. Да, да, като там не задеш, защото... Йома, как лагва. Лагва ли ти бе? Стабилно. Я да видим, чекай се да видим. А, не, не ми лагва много, ама... Лагва ли те на тебе? А? Лагва ли те? Не. Добре, вярвам. В смисъл стрима не лагва, те? Не. Аз му пусна и по-хубава резолюция. Е, ама се спочна, че лагва още повече. И ти как да се спреш звуците, да пак, пак... Спрял съм ги, брат, аз спрях целия линк. Чувам се от тебе, май. Не, не от мене топлата, бъркал. А, не, оправи се, да. Значи ви кажеш, че лагва, като леш. Да, бе, добре, вървам. Чай пусна някаква друга резолюция. Разбираш ли ги тези резолюции? Знаеш как да табна? Да изляза от тука. Смисъл? Как да изляза сега от играта, че съм забрал? Е, горе в ляво от стрелкичката. А, видях я, да, заради лайф не виждам, защото на мен пише лайф там. Сега сетинг са къде вече съм? Цъкаш горе в ляво, но трябва да има едно кръгче. Ще го нацеля. Как гайка. Ще го нацеля. Майка че. И видя ли какво стана? Ще си стигнах и не спорях. Аз сега ще изляза от това тъпто. Да, правя по-хубава резолюция. Ама къде е той кръг, че ме майка му ще еба? Е точно там до стрелката, тъп ли си, сляп ли си? Аз имам лайф там, бе, тапак. Еми там е точно. Точно в дясно от стрелката. Оцеля го. Тук пълен късмет. Видео. 16 от 9 го направя. 16 от 10 директно. Тука как трябва са, знаеш ли? Чакай, мен не ми дошло още, не виждам. На колко трябва, на тебе на колко ти е? На 4 от 3, на 16 от 9, на 16 от 10. Абе, ти с мен не дей да се сравняш. С мен не мой, смисъл то зависи от монитора ти. 24 инча е Samsung. Е, че значи... 16, 9, 1920 на 1000 и... 1920 нямам. Имам 1650. Еми добре, значи... Ама аз се развалих 1650. Имам 1000... А, имам 1600. Значи дай про не. А, по лайт цъкнах сега. А ако сложа камера на компа, повече ли слагва? Или не? Не. Той ти слага... Тоест не знам, ама мисля, че... До кога лагва повече, но? Само. Три. Сега как да се върнем в играта е големия въпрос. Ще как да се върнем в играта? Върнахме се, и пак отида. Майка че еба. Ах, че не знам къде натискаме, и затова майят най-много. Шлагва вече. Сега вече лагва. Лагва ли те на тебе? Да, малко. Лагва. Лагва се, нали? На тая разлица. Лагва, да. Ма заш... В момента ми е фризнал, чакай аз. Ага. Не, чакай малко, чакай, чакай. Не трябва да е друга резолюция, ама трябва да спра всичко тук мозилата. Резолюцията, да им дали шлагам.
Рендер квалитето на колко трябва да е, знаеш ли? Е, зависи как ще е добре на тебе. То това какво е? Еми, изчиства ти картината. Не ти стои размазано. Е, ще го направя на макса. Ай, на макса, надеюсь, че ще товари там. Аспект ратио 4 от 3000. Искам тук да е ексклюзив. Нямам, според мен е толкова много настройки, трябва да е по-твърда до тази. Я виж стрима, лагва ли че? Не се искам. Е, че виждам много близко на 4 от 3. Защо започнеш да играеш лига, бе? Доста пъти. Ти същата помия като на Югио играта. Хърдстон. Аз те викам Югио. Но тя мяза на Югио. Я виж лагва ли те стрима? Мен изобщо не лагва се. Стотията, да, добре си върви. Направил съм го на Макс Рендерко. Иначе. Да? Да. Да, да, добре върви. Само че картинката ми е на бадо надолу за скрима, това е защото като сменям резултата и стама. Скъпо се лесна играта с това. Добри върви, да? Я ми кажа сега, чакай една секунда, че съм. Видео. Рендер квалитето при малко ми беше на 66%. И 7. И 7 ли беше? Да, 6. Апо лайвам. То сега същия хуй, ама. Това е рендер квалитето според мен, няма значение. Не, има напротив. Брат, ти отлъс. Я, бе, глупости, изчиства ти картината. Да, ма абсолютно същото ми вървя. Е, да, защото си изключил като цяло другите неща. Еми, чай тогава да. Повече това е. Чай да ги пусна. А, е, не дей, защото може да ти почне да ти лагва. Тъй не? Да. А по принцип, кои трябва да се пусна, че? Е, по принцип, е. Еми, значи от тук най-товарят анти-алиайзинга и спекюлър. О, сега е доста по-чисто и да се вижда. Кое? Като прави рендер квалитето. Ама сега пак го върнах на максимум. Аз го бях. Ти явно гледаш назад за доста секунди. Не бе, е сега на макс като е доста добре вървен. Е, сега явиш, сега на макс. Да бе, да. Добре ли се вижда стрима? Коя минута се пред... Я ми кажи коя минута се 5 минути и 28 секунди. Колко? 5 минути и 30 секунди. Аз съм 3.53. Как 3.53 бе? Ти нещо да. Ли... Това колко такова си ма, я чай да рефрешна да бъде. Я рефрешна, я не може да върне, че отлъс ти гледаш с 100 секунди назад. Ти ако има 2 минути и нещото, колко си сега, я ми кажа? 5.50. А, аз съм 5.37, ай да, оправи се. Значи 20 секунди точно има. Това е, защото преди малко ти спря там, като дали паузата и то за това. Да, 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 то за това. Сега хубаво ли се вижда, брат, кажи ми в момента. Да, да, добре се. Пуснато е всичко анти-алиасинг, майти-алиасинг, съм пуснал всичко и съм го направил на максимум. Какво прави той анти-алиасинг? Чай да го спра, майка му да има. Натоварва доста. Аз це съм изпрям той анти-алиасинг иначе. Да, да, натоварва. Дам нещо за пикселите, нещо ще купиш. На 80, не, ще го направим 90% хората, като гледат стрима. А то и на Border Windows ли трябва да е? Или ексклюзив? Не, на full screen. Ексклюзив, значи ли факт? Ексклюзив full screen. Я виж сега как се вижда, че съм. На коя минута си точно? Еми, чакай ме, при мен в момента оправяш опциите. Добре, значи точно 20 секунди, аз и всеки оправях точно и сега. Пет даже няма и 20 секунди. Ще кажа, чакай ме. Е, 20 точно, 20 секунди. Сега съм на 6.30 точно. 6. Еми, аз съм на 6.45, брат, 15 секунди. Еми, там някъде. Не е много. Да. Добре да има такъв дилей, смисъл малък, защото пък не, иначе пък някой, който гледа стрима хептин, ще знае, брат. Точно ще стримим с най-път, тим на такива трепки много. Имаме, ти отли ще... Ще отивам за руната и ще от 5 човека, брат, и то веднага. Пък те 15 секунди, аз вече му и да съм сигнал. Или ако си с някой инвиз герой, слага центрата да стоят и бат майката. Да, и то веднага, не, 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 мога да има. Значи хубаво ми върви, не знам на стрима как върви, ама. Това е с... и скайп говоря. Цоката затвори още отвика. Вика ми е сяло, е маниче се е досък бати дебилите с ботани ми пусна. Била била е батите по ингерите.
И го стомпнаха яко. А в Twitch, ако стримам, повече ли ще ме лагва? Не знам. Пробвай. Трябва пробваме в Twitch. Съм забрал да играя до Торото. Да, със сигурност. Не съм играл от 100 години, аз преди не можех пък към ли се смета. Честно, трябва, че върви перфектно, брат. Да, бе, да. Качеството добро ли е, иначе? Да, казах ти да. Искам аз да го видя, брат. Как да го видя? От телефона, дали стане? Ами... Знаеш какво, имаш ли ме във Фейсбук? Не знам. Да ми пратиш линка на телефона, брат. Не... Напиши Теодор Минков, ще изляза, брат. Прати ми линка на телефона да отворя века, се вижда. Чекай, как се пишеш във Фейсбук? Теодор Минков. На български. Опа. Аз се нямам в приятел. Прати ми линка. Добави му. Чекай. Какъв линк да ти пат? Еми от YouTube там да се гледам аз. Е, ти ми го прати в Skype преди. Не мога да вляза в Skype, брат, телефона. Титко Фенко, брат. Много се, значи има хубав компютър, циганина. Еми... Добре, да. Хубав, хубав. Е, моя е по-хубав. Защото той ми е казал параметрите. Колко пари е това? Какъв процесор има това? Intel Core i5. i5 е целя? Колко? Да. Видеокарта? Такова с Nvidia GeForce GTX 750 Ti. 2 GB. 256 бита ли? Да. Им смятай, моята знаеш колко е? Колко? 512 мегабайта. Това сега игра си едно само с процесор, брат. Да. Смятай си, ако сложа една хубава видеокарта и аз пък моята е 512 мегабайта, брат. Видеото е много важно. Е, важно е, па аз нямам видео, брат, пак е края. Видео и процесора са главните неща за игрите. То друго няма за игрите. И рамта. Не е толкова фактор. Ей, рама също. Ама дори някоя игра да иска 8 препоръчителници с 6 спокойно може да се играеш. То няма такива да искат 8. Не, на Макс кажи, че всичко нищо, че... Ако нали, ако процесорът и видеото отговарят на изискванията. То има ли такива да искат 8? Искат, естествено. Тя новите игри, Battlefield, Call of Duty, Assassin's Creed... Тая игра колко иска? И те, а? Тая игра колко иска? Коя? Dota 2? Да. Направиха, преди бяха 2 гигабайта, искаш, сега вече се направили. Иска 4 минимални и 6 максимални. Ама аз съм 4 минимални, брат. Аз процесора ми е хубав, нали виждаш, аз стримам само заради... Всичко друго е траш по компютъра. Да бе, аз... И не мога да гледам от телефона в този ютуб, майка му да е. Чай сега ще там малко тап. Ти какъв лабни спирачата е, бе? Не.
Значи преди спокойно мога да се стримвам. Какво стана? Ай, нищо спане. Хубаво, аз ще стана за малко, ще затворя сега. Така ли? Добре, че са най-врата.